Честит рожден ден, Юкс. Всичко най-хубаво, много успехи. Винаги напред в живота. Ей, Юкс, много поздрав! Светлокс, няма Светлокс. Юкс, значи честит имен ден, да си бъде... Честит ден, да си бъде здрава, права, много тати парички да ти дава, да бачкаш лято, да изкараш много пари, като караш курсовете, да не ме блъснеш по пътищата, да ме оставиш да живее още 2-3 години, да не ме убиваш, защото знам, че искаш да ме убиеш, ме мразиш. И аз се извинявам, душичка съм какво направя, да ми даваш тетрадки да преписвам и да уча от тях, защото аз няма да пиша в Даскал, много добре знаеш. Такова, до вечера ще си донеса ракия, защото така каза майка. Трябва да донеса във вас. Значи това е днеска сме 21 и трябва да се донеса ракия. Това е задължително. Също така, с дотка в минта караме... Виж колко пълна е стаята. Да, стаята е пълна и също така Дотка трябва да си подаде бележка за свидетелство, а тя каза, че е срам, защото касиера от МТЛ, който тя отива да си плаща сметката, го няма там. И е само една друга дърта касиерка тук и тя ще каже, не мога да ти дам свидетелство. Също така, мога да ти кажа, така да имаш все така верни приятели и да имаш хубави оценки, да влезеш в хубаво учебно заведение и съм супер прост, стига с тези клипчи. Юкс, честит рожден ден! Пожелавам ти първо много здраве, много щастие, много любов. Искам да ти благодаря, че винаги си била до мене, че си ме разбирала дори когато мога да говоря. И кивар си не се ни ги вдяр, къде ще е по-удобничен чок на твою. Юкс, аз съм Коцето. Честит рожден ден! Да си жива и здрава, много щастлива. Всичко най-хубаво, много те обичам. Най-якия рожден ден! Пожелавам! Правих така, виж, чакай малко. Чакай, слушна треска по стана. Пусна ли го? Да. Сали, честит рожден ден, си жива здрава, всичко най-хубаво ти пожелавам. Много се и да скупиш Ауди, защото Йо каза, че си харесваш Аудита. И много Ауди ти пожелавам за рожден ден. Ай, чао. Прегръдки, махай, ай, спре го ти нищо. Вече снимам. Ай, ще ти му име. Вече снимам. Честит рожден ден, Юкс, да си жива и здрава. Все така добра, хубава. Лодка. И да, много да я радваш, що си добре. Ама аз не трябва да ти. Що? Аре, чао. Аре. Юкс, честит рожден ден, да жива здрава, щастлива, да не се случва, че имаш 5,25 на класното и да си много ученолюбива напред и да служаш те и Олито, какво ти приказвам. Чуваш ли, ако ти хубаво? Юкс, честит рожден ден, да си жива и здрава, най-хубаво ти пожелавам. Много щастие, любов, всички неща да се сбъднат и да не се караш толкова на хората. Юци, честит рожден ден, си жива и здрава, много щастлива. Много подаръци да получаваш. Все аудита да са. Като почнем от А1 да стигнем до R8. До Q, до Z, ако искаш да стигнем. Да. И надявам се да ти хареса. Надявам се да го гледаш, защото... До края Да, най-важното до края, да си го гледала. защото всъщност сега може и нас да не навиеш, ако ти писнем в някакви време. Да. Примерно Крайтовко някъде. Знаем, че много сме оригинални. Да, не ти слушаш. И да. И много те обичам. Обичай. Сега, че нямам батерия. Брат, бяха на R&B.